Здравейте, приятели! Сега ще играем Rainbow Friends. Чаптър 3, както ви обещах в миналото видео. Почваме. Откъде сме? Аз ще карам автобуса, моля. Моля, аз искам да карам автобуса. Тихо, бе. Айде да караме, айде, карай автобуса, бързо. Сега, какво ще правим, не знам. Направо не знам. Какво? 13 души? Не. Фил, добре, че не съм сама, защото около. Какво е този автобус? Какво ли спря? Оле, майко мила! Какво беше това? Мама, аз видях хора. Мама, на него видях. Какъв е този жълтур? Фу, защо сме остали автобуса? Бързо влизаш в капчето, моя Какви си ти, бе? Блу е станал шарен. Какво? Приятели, аз не мога да намеря чатър едно. Търся, ама нищо не става. Сега. Тази задача ще ни е много трудна. Събираме мрежи. Не, дано да се разпалвам. Не се разпалвам. Искам още живот. Пак ще почва. Първата минута почнах да играя и умрях. Бате. Оле. Хайде по-бързо докато ми мъча. Върху това. Смисле. Господи, да разбера какво да... Защо дойде при мен? Много ми шумиш и затова се махнах. Брат. Почваме. Тя много се изнерви. Ще се прибия. Заради тая игра. Смотаната. Ама все пак ще играя заради вас. Аз имам 17 абоната. Не 17, 70. Бърка се. Моля се, не за канала. Да, знам, ред. Престани. Скип. Скипнах. Мрежи. Този път нямаме кашони. What? Не. Той чува всичко. Тока ли спря? Какво стана? Не искам да... Не! Умра. Къде са тези мрежички? Ето една! Какво става?
Не. Брат, не шумижам. Кой е тук? Ало? Тата е стресна мен. Не. Аз клекнах ли, какво направих? Пък! Каската трябва да се намери. Знае съм речки, аз нито една. Много зле. Тук ли трябва да го ставя? Къде? Къде трябва да го ставя? Пазарта е заключена. Моето не всекъде, бе. Какво стана, бе? Чакайте малко. Оле, майко. Къде е това? Абонирайте се за канала. Ще играя Rainbow Friends Chapter 1, когато успея да го намеря, че Chapter 3 на Egg-Jab. То какво да бере, какво да бере, бе? Ей! Що злой? Ей, къде? Чао, приятели.